Здравейте, вие отново сте с канала ми Лора Ауриана Лоли Рок. И сега аз ще ви покажа новата си книга за модели на модни звезди, която е тази. Аз много я исках, но исках и тази модно студио, но нататък беше в кафан, ми каза, че нямало ето тази книга, която много искаме. Ето тази е тази. Ето, както знаете, имам. И сега така, чакайте да си махна учебната тетрадка по-английски. И сега ще ви покажа книгата ми за модели, новата ми. И така, нека да започнем с корицата. Ето, това е едно от момичетата, което ми е любимото и е главното в тази книга. Ето, тук е главно друго момиче в тази книга за стикери. Така. Ето, тук е друго. И ето, тук е трето. Ето това е Габи, се казвам. Да, мисля, че е Габи. Тук има чанта. Лак, мисля, че. Друг лак. Обувки. Пак лак и чанта. И ето това е момичето, свързано на луна опашка, с розови дрехи. Много готино. Тук пише блестящо. 48 блестящи стикери. Тук пише модни звезди, цветя, звездички. Ето тук имам. И ето тук едно такова. Нещо като звезда голяма. И ето момичето се е ухилило като Ори, ми прилича по усмивката. И очите са и кафяви. Много искам да приличам на нея, но за съжаление не приличам. Който е с кафяви, ако са кафяви очи, късметлия, че е, късметлия, че прилича на нея. Ето това са и слънчевите готини розови очила. Ето това си кафявите очи, червеното червило. А да, иска да ви покажа, обиците те са светло-жълти и така. Ето и кожата и буските, рубините буски. Така, тук пише Балон, издателството явно се казва така. И сега ще ви покажа книгата там отвътре. И ето, тя е много дебела, не е голяма, като ето тази. И ако някой знае къде се продава наблизо в София някъде, да ми каже къде се продава ето тази книга, модно студио, че много искам. Защото ми се рисува от моделя тази, понеже свърши почти цялата съм я изрисувала. И да, ето тук съм написала модна книга на Лора Юри Николова. И това са ми трите имена и така. Ето това е Габи, много е готина тук, много е сладичка на две опашчици с розови ластичета. А ето това е, мисля, че Вики. Да, Вики беше в разписанието, след малко ще го покажа, като стигнем до там. Ето тук пък при другите стикери е това, забравих името, Лили майче беше, да, Лили, а това е Яна. Ето, много са готини и двете, но малко повече Яна е готина. Най-готината пък е Габи. На първо място ми е Габи, на второ място ми е Яна, на трето място ми е Вики, на четвърто е тази Лили. Това са стикерите, много са готини. Ето ги, това са стикерите. Ето това е разписанието. Мисля, че така се казва. Ето тук казва Габи, моята любимка Габи. Здравейте, аз съм Габи. Познаваш ли най-добрите ми приятелки Яна, Лили и Вики? Обичам ги. Хайде да се запознаем и да ни помогнеш да си... Чакайте, че чета от камерата. Здравейте, аз съм Габи. Познаваш ли най-добрите ми приятелки Яна, Лили и Вики? Обичам ги. Хайде да си запознаем и да ни помогнеш да си изберем най-удобните дрехи. Ето, аз просто четях от камерата отначало и затова така бавно беше. И ето, Габи е много готина облечена. Ето я. Ето, с чанта и с обувчици. Много готина. Ето, това е Яна. Със същата прическа, каквато ви показах преди малко. Лили също. И Вики. И ето, Габи не е със същата прическа, като... И така. Иначе тук беше при стикерите много сладко. Ето тук Сабота Лили изгарят от желание да прерови бутиците. Бързо изпраща SMS на Яна. Ела сме в търговски център. SMS е получен. Яна изпраща един на Вики. Среща в мола. Вики веднага съобщава на Габи. Тръгвайте, момичета. И ето много са готини тук. Ето това е Лили. Това е пък е Яна, аз вече ги научих имената. Значи Лили, Яна, Вики и Габи. Габи ми е любимата. И си говорят по телефоните. Съобщават си за мола и първа им съобщава Лили.
Не забравяйте чантичките си, момичета. Вики си е сложила модерен колан и добре, че го оцели хора, защото имаше един, който е тъмносин, ето тук, май лилавен или не знам, но добре, че го оцели хора. Ето тук на една друга страница видях, че съм го оцелила и на тази мето и се успокоих много. Ето само това е единствения стикер, който за сега съм лепила. Ето това е стаята, много е готина. Под това се сечех, че трябва да изложа колан. Вики се сложила супер модерен колан и им научих имената. И това е много сладко кученце. На много сладко кученце и е на Габи. Да, на Габи. И така, съжалявам, че клиповете ми стават толкова дълги, но имам много да говоря, да описвам подробно и за това. Ето тук съм написала. Сега ще ви го прочета. Четирите приятелки се срещат в любимото си кафене. Там похапват невероятно вкусен сладолед. Витрините на бутиците около тях им предлагат най-модерни дрехи. Момичетата не знаят на къде да погледнат. Дано им стигне времето да изпробват всичко. И ето, аз не съм завлепила на този. Ще ви покажа някой отделен клип, като залепа стикерите, някои стикери. Разбира се, ето това ще го залепа на някаква дреха на него, на този модел. Ето това са четирите приятелки и си похапват сладолед. Габи, Яна, Лили и Вики. И ето това са моделите, много са готини, а този много ми взе така зрението, защото много готи, най-много ми харесва и с този готин клин и обувките им, супер са. Но и са, иначе и другите са много яки и са готини, всички други и така. О, Габи, колко е готина, с много тя ми е любима. Ето тук има на нейна чанта, може би розови червени слове, розови маси и така. Готина е Вик, Габи, както и другите. Но и Вики е готина, исках да кажа, че Вики, защото исках Габи да кажа, но се обърках с Вики, но и тя е готина и всички въобще са готини, но най-Габи според мен. И ето тук видяли тази възхитителна блуза и тази пояс пайета, не знам какво значи ето това, с пайети. Страхотни са, Вики носи цял куп дрехи, за да ги пробва в кабината. Лилия е направо влюбена в едно черно сако. И с блестящи ефекти Яна предпочита ярките цветове. Това каскетче ви стои очарователно, казва продавачката на Габи, която се любува на гледката в огледа. И ето, до тук не съм залепила стикерите, но явно по тези надписи трябва да лепа стикери. Момичетата харесват всички хубави дрехи на закачалките, колко трудно ще направят избора си. На Лили много и отива малкото черно сако, една подходяща пола ще допълни облеклото й. Така, Яна предпочита една плана червени оранжеви раета и метоги. Готини съм. Вики решава да пробва блуза с малка зарчица и блестяща къса розова пола на черни раета. И ето Габи, моята любимка, както ви казах. Ето това пък е Вики. И ето това кискетче сякаш наистина е направено само за Габи. И да, наистина. И така, каскетчето ще го залепа, не знам къде, но сега няма да релисна да го търсим да ви го показвам, защото и без това клипът стана 8 минути и повече ще стане. Четирите приятелки слагат покупките си в пликове и влизат в магазина. Прекрасни обувки. Този бутик е най-страхотен в целия град. Бюти, спортни обувки, високи токчета. Има обувки от всякакви стилове и за всеки вкус. Видяли онези обувки на витрината? С тях ще си кралицата на училището. Габи се колебае какво да избере. Зелените сандали или сивите боти или сините обувки с високи токчета. Жълти обувки с високи токчета. Дали ще отиват на новата ми пола, двуми се Яна. Много ми допадат червените обувки на бели точици. Тип балерина, мечтая си Вики. Лили предпочита оранжеви спортни обувки, които са хем модерни, хем удобни или да избере както винаги малки бели обувчици. И така, ето ги четирите момичета отново. Тук трябва да лепим обувки. Ето тук са на някаква козметична терапия. Опа! Тук пише, отправяме се към салона за красота. След като направиха покупките си, момичетата заслужават да си починат малко. Яна си лакира ногтите с великолепен червен лак с звездички. Габи отива в солариума, за да се погрижи за тена си. А Вики и Лили решават да си направят освежаващи козметични маски с бяла глина и краставица. Странно е малко. Подреди на около козметичните продукти. И тук трябва да сложа май на това, може би на, как се казваше тази чрез Бахяна. Сложи на Габи предпазни очила и тук трябва и облекло да изложа, може би. Ето тук непременно трябва да си купя този червен лак за ногти, мисли си Яна.
Много яко. Много са яки тези момичета. И в коментарите, между другото, ми кажете коя от тях ви е любима. А на мен ми е, както ви казах, ето тази тук е със сладката прическа. Това Габито. Преди да си тръгнат, четирите приятелки решават да попеят караоке. Виж как приятелите танцуват на сцената. И то трябва да лепим явно дрехите им, прическите им и така. Дай по един микрофон на всяко момиче. Вики е с блестящи обувки на високи токчета, Яна е с черни обувки. И вече мисля, че знам кой стикери да сложа на Яна и на това и на Лили. И това са, ето тези стикери, да не губим време, бързо, ето. Този стикер е за Яна, а този е за Лили. И ето това. Колко готино танцува. Наистина прекрасно момиче. Любимият ми цвят са и дрехите, който е розово. Вторият ми е любим цвят е лилавото. Въобще много е красива тази. Искам много да приличам на нея, но за огромно жалост не приличам на тази красива Габи. Яна и Габи сияят. Полички, украсени с паечи. Четирите приятелки приличат на истински по-звезди. Или поне Габито. Служи по една бляскава прическа на Лили и Яна. Ето тук е много готин чорапогащик има Яна и светлорос. Така. Клинът на... Ох, колко е готин и клинът, и блузката, и поличката, и въобще всичко на това на красивата Габи. Искам да съм като нея. Е тук пижамата на... А вече знам коя е пижамата на Лили. Вечерта настъпва и момичетата решават да завършат прекрасния ден с пижама на парти. Подлелят си тайни, разиграят различни сценки и организират голяма битка за възглавници. Какво щастие да бъдат заедно и да са приятелки за цял живот. И ето каква хубава пижама с къси панталонки има Лили. Трябва да направя на Лили. Ножницата на Вики е много сладка. Тя има и сатенено халатче. О, и ето тук трябва да го залепам. О, тази нощна шапчица твоя ли е, Вики? На Вики трябва нощна шапчица да сложа. И така, ето това пък са готината Габи, както винаги готина. А това пък е Габи, аз па Габите обърках се, това е готиното Габи, а това е Яна, която също е готина. И ето това е, облечи Габи с предпочитаните от нея дрехи, червен панталон и блуза с дълги ръкави, на червени вълнообразни раета, добави към облеклото бледо-лилав колан и бледо-лилави обувки с високи токчета. И ето, тук на Габи, на моята любимка, трябва да облечем и да обуем с подходящи дрехи. Е това кученцето им, което е нейно, разбира се, защото видях там, че е в стаята й. Да, това е в стаята и беше, и затова и пък е тук при нея това и лежи на хубавата си мека възглавничка. И съжалявам, че толкова дълъг клипа, но просто трябваше подробно да ви покажа книжката все пак. Защото аз така обичам. И ето това са останалите стикери. Готини са също така. Красота. Красоти. И ето тук моди звезди. Здравей, аз съм Габи. Познаваш ли най-добрите ми приятелки Яна, Вики и Лили? Обичам ги. Хайде да се запознаем и да ни помогнеш да си изберем най-модерните дрехи. Момичетата обичат да пазаруват заедно, да си хапнат по един сладолед, да пеят караоке или да си организират пижама на парти. Сега остават да изберат идеалните дрехи. Книжка с стикери, модна и бляскава. Тук топ модели, пълзази, спорт и танци. Моден дизайн, която аз, Марти и Ники имаме тази. На Ники подарих за рождения ден тази книга, но много искам и Ели да я има. Това пък е модно студио, което много искам наистина, защото тази ми е свършила. Искам наистина да си купа тази модно студио, но тате не я е видял и се надявам да я намери. Тук пише 48 блестящи стикери, модни звезди и етапите, както отблече на корицата. И това беше от дългия ми клип. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте, се абонирайте. Чао, чао, мили фенчета!